Да припомним, бурни политически ветрове има по цяла Европа. В други ден Испания отива на избори. Поли Златарева разговаря с двама испански писатели за политиката, национализма и отново за бъдещето. За драматурга Жорди Галсеран казват, че каквото и да напише, се превръща в хит. Играят пиесите му в цял свят, филмират сценариите му. Негови са Дакота, Карнавал, Канкун, Бурунданга, Методът Грюнхолм. Убеден е, че светът е щастлив, че ние сме щастливи. Героите на нашето време са тези, които се противопоставят на обществото, при това с чувство за хумор. Твърдя, че именно смелите знаят да приемат нещата с усмивка. А има толкова хора, които вземат прекалено на сериозно нещата. Хуморът е оръжие. Бори се, усмива онези, които прекалено вярват или са вглъбени в някои идеи. Хесус Мигел де Торо Сантос, автор на романи, разкази, пиеси, телевизионен сценарист, публицист, гимназиален учител. Познавате го като Сусо де Торо. Безкомпромисен за каузите си, убеден националист. Изоставил илюзиите, има две любови – литературата и политиката. Твърди, че най-много се нуждаем от внимание. Най-големият провал в живота са нихилизма и отчаянието. Ако човек не вижда никакъв смисъл в живота си, иска да му сложи край и така да убие и други. А нещата са много простички. Искаш да те обичат, да се чувстваш обичан. Някой да те обича. Това е то. Ако в това успееш, всичко си постигнал. Драматургът Жорди Галсеран е от Барселона. Писателят Сусо де Торо от Сантьяго де Компостела. Каталонецът и галисиецът бяха гости на Софийския международен литературен фестивал. Наистина ли ви харесва света, в който живеем? Очарован съм от него. Да, радвам се на късмета, че живея точно в този момент, че съм имал късмета да се родя в западния свят, в който нямаме войни, в който нашите проблеми са маловажни и че не трябва да извървя 10 км, за да намеря вода. Или пък, че моите деца не трябва да ходят пеша по 20 км до училище. Но вижте как живеем. Страх от непознатите, заграждаме се от чужденците, тероризъм. Нима има място за хумор. Има място за хумор. Живеем в свят, в който медиите постоянно ни заливат с ужаси. Отваря се сутрин вестника. Жестокост и кръв. Но повечето хора не живеят сред такъв ужас. Е, има хора, които живеят в подобна обстановка, но убеден съм, 98% от хората живеят щастливо. От всякъде ни залива информации за трагедии, че трябва да страдаме, тъй като някакъв самолет се е разбил в Нова Зеландия и там загинали двама души. Помислете. Милиони сме на тази земя, не можем да страдаме за всичко. Способен е да открие смеха дори там, където другите виждат болка. В комедията Бурунданга двама от героите му са терористи от ЕТО. Да подходиш към тази тема със смях. Никой не го беше правил преди в Испания. А след моята Бурунданга вече има и други. Да се говори за тероризъм е тежко. Много смърт, много страдания. Аз се опитах и смятам, че успях да погледна на това от комична страна, без да обидя никого. Към всяка тема може да подходиш с чувство за хумор. Хората търсят едно и също нещо. Търсят смисъла. Искат живота да има смисъл и нещата да си имат обяснение, конфликтите да намират решение. Предпочитам историите, в които героите се борят, за да разрешат сами проблемите си. Забелязвам, че част от творбите ми са доста песимистични. А сега, като по-възрастен, започнах да искам да пиша истории, в които героите са оптимисти и успяват. Борят се, но успяват. С напредване на годините започнах да търся щастливия край. Сусо де Торо пише на галисийски, но получава голямото признание на цяла Испания – националната награда за литература. Но друго отличие му е още по-скъпо. Галисиецът е удостоен с най-високата каталонска чест – кръста на Свети Георги.
Да, странно е, нали? От Каталония съм получил награди, които не съм получавал от никоя друга част на света. В този момент в Испания има голям вътрешен конфликт. Голяма част от каталонците не се чувстват уважавани и зачитани в рамките на Испания и искат да си имат своя държава. Аз винаги съм ги уважавал, защитавал съм ги. Разяснявал съм ситуацията, за да разбере цяла Испания какво мислят и чувстват каталонците. Искаме да намерим начин, по който да можем да се почувстваме като една нация със собствено самоуправление. Все едно ни е дали ще стане в рамките на Испания или ще бъдем независими в рамките на Европа. Уважение за една нация. Към това се стремим и се опитваме да го постигнем по мирен път. По-голямата част от каталонците се чувстват неразбрани, недолюбвани и пренебрегнати. Освен това смятат, че и от икономическа гледна точка са ощетени. Да, но сепаратизма не е безболезнен. Нанася рани. Да, това е сложно, крайно, радикално решение. Но трябва да се запитаме как се е стигнало до там. Според мен, най-доброто е това, което от години защитавам в Испания. Написах и книги за това. Всички испанци заедно и друга идея за Испания. Много ме критикуваха, но държа да има диалог и преговори. Аз съм за федерална държава. Жорди Галсеран пише първо на родния каталонски. Но по ирония на съдбата, публиката в Мадрид го аплодира по-възторжено. Какво ще загуби Каталония и какво Испания, ако Каталония се отдели? Никой нищо няма да загуби. Ако Каталония извоюва независимост, в началото ще е трудно. Испания също ще има трудности, но нещата ще се разрешат. Ако продължат да са заедно, пак нищо страшно няма да се случи. Мислим си, че ще има катаклизми с тежки последици. Ми не е така. Съществуването като самостоятелна държава си е добър бизнес. Например, данъците. Ти ще си ги управляваш, ти ще решаваш къде искаш да похарчиш парите. На Каталония ще и потръгне. Ще има проблеми една или две години, но ще е оздравително. За Испания ще е по-лошо, тъй като Каталония държи повече от 20% от износа, 25% от брутния вътрешен продукт на Испания. Държава, която най-неочаквано губи над четвърт от капацитета си. Това е катастрофа. Независимост. Паращата болка на Барселона. При това в ключов за Испания момент. В неделя ще има избор. Традиционното ляво и дясно са разтърсени. Радикалната левица набра популярност. А голямата изненада се чака точно от каталонци. Партия граждани, които искат Каталония да остане в рамките на Испания. На мода ли е национализмът? Зависи. Сигурен съм, че, например, България сега е в исторически момент, в който започва да търси самата себе си, националната си идентичност като държава и като история. Да се питате, кои сме. Всеки се нуждае от идентичност, а сега всички сме свързани. Навсякъде по света. Хората ядат хамбургери. Всички сме с еднакви марки телефони. Животът се уеднаквява. Нужно ни е, както никога до сега, да знаем, че принадлежим към дадена общност. Да знаем, че не сме един от милионите клиенти на търговските марки. Нуждаем се от чувството за принадлежност. Величаят го за краля на черната комедия, а него короноват за рицар на иберийското слово. Критиката ги хвали, публиката ги обича. Но какво остава след суетата, когато са сами? С годините човек се изморява. Сега съм учител и осъзнах, че не е толкова важно да назубрят материала, а по-скоро децата да знаят, че имат правото възрастните да ги уважават, да се интересуват от тях, да ги забелязват. Когато някое момиче или момче стои издъбравено там въгъла, за мен е важно да мога да го извикам по име. Затова уча наизуст имената на учениците си, не фамилиите, а личните им имена. За тях това е стимул.
това да бъдат забелязани. Това иска и света. Да каже, да, аз съм тук, наистина съществувам. Чакай, искам да ти покажа нещо. Падна ми се късметче на български, прочети го ти. Вчерашният успех си е за вчера. Ето това е. Вчерашният успех. Не можем да живеем с миналото. Ей, затова си мисля, като остана сам. Трябва да търсим успеха в бъдещето. Да търсим друга добра идея, да продължаваме напред, да открием нещо специално, нещо ново, нещо различно.